Приятели, честита нова година! Честита нова година на всички, които ме гледат в момента. Пожелавам ви здраве, онова, истинското, което не го осъзнаваме, докато го имаме. Пожелавам ви спокойствие, не просто тишина, а мир в главата и в сърцето. И пожелавам да не се отказвате от себе си през тази година. Но нека си кажем истината. Годината е нова, календарът е нов, числото е различно, а ние сме си същите. Същите хора с същите страхове, същите притеснения, които ни държат будни нощем, същите съмнения дали сме достатъчни, дали сме на правилното място, дали правим правилните избори. И всяка година си казваме едно и също. Тази година ще е по-добра, тази година ще се променя, тази година всичко ще си дойде на мястото. И знаеш ли какво? Това не е лошо. Това значи, че още вярваме. Вярваме, че можем повече. Вярваме, че заслужаваме повече. Вярваме, че болката, през която сме преминали, не е била напразна. Новата година не идва, за да ни направи нови хора. Тя идва, за да ни даде още един шанс. Още една възможност да се изправим срещу себе си. Да не бягаме от страховете си, а да ги погледнем право в очите. Да не чакаме по-добри времена, а да започнем с малки истински стъпки. Не ти пожелавам перфектна година, но ти пожелавам истинска. С грешки, но и с уроци. С трудни дни, но и с моменти, които ще ти напомнят защо не си се отказал. И ако тази година пак те е страх, нормално е. Ако пак се съмняваш, човешко е. Важно е само едно: да не спираш да се надяваш, че може да бъде по-добре и да направиш поне мъничко място в живота си, за да стане. Честита нова година! Не бъди нов човек, бъди себе си, но малко по-смел.